Гледай това само ако си необвързана. Обвързаните да скролват нагоре. Защото ще си говорим за запознанства. Къде се запознавате с нови хора? Ако се чудиш къде да се запознаваш, пробвай някои от нашите партита за запознанства, защото на тези партита се запознаваш директно с хората и не си губиш времето в чатове. Всички хора са дошли да се запознават, хората са на около твоята възраст, всички участници са с проверена самоличност. Има много айсбрейкинг игри, които ви помагат да се запознавате по-лесно и за това парти през септември вече 50 мъже са се записали и има свободни места само за дами. Така че петък в София, в клуб Грамофон. Очакваме те, ще бъдем там с екипа. Имаме много двойки от партията. Разбира се, имаме двойки от бързи срещи, от матчмейкинг, които правим вече от 12 години. Но сега за финал ще ти прочета едно писмо от една двойка, която се е запознала на наша парти. Всичко започна на 2 декември 2021 година на организираното от вас бяло парти. Настанихте ни на една маса и от тогава ние сме неразделни, макар че за момента има разстояние, тъй като сме от различни градове, това скоро ще се промени. Искаме да благодарим за прекрасната вечер и да ви кажем, че официално още една двойка е щастлива благодарение на вас. Айде, идвайте и следващото писмо го очаквам от вас. Чао и до парти!